пред вас, защото сте млади, винаги имате възможност да се правите. Дерзайте, образовайте се, предлагайте, бъдете колектив. Това е моето послание към вас и винаги се сещайте. За преди 104 години за едно момче, което е тръгнало с шеп оркестър на фронта. Нито един от нас тук няма да направи. Благодаря ви. Благодаря, господин. Дали тормози повече кмета, достатъчно дълго беше неговото пространно изложение. Сега като домакин на срещата давам думата на госпожа Данилова също да сподели някои мисли за това събитие, което сме свидетели. Уважаеми господин кмете, уважаеми ученици, уважаеми колеги, аз не случайно поканих за днешния ден, за този ваш час, господин Бръчко, защото аз знам за неговата любов към историята. Знам, че той